И здравейте, преди Бог 7, аз съм Ивайло. И днес ще играем Агарио. Да. И почваме да играем. Добре, сега. Дано да извада късмет. Не. Както и преди съм изваждал късмет. Но само, че не съм снимал. О, не! О! Оле, този колко е голям! Той може да бъгълм всичко. Така запусна. Аз изяждам тези точки да се разпръсна. Тъкмо. Добре. Световни, да сиям, колкото искам. Аз. О, не! Айде. О! Ай. Да. О, не! О, да. Извадихме късмет този вечер. Ей, в този... Айде де! Напред! На. Караоке! Ей, какво съм написал тук? Грозен. Не. Да не се пусна да влиза да си. Не викам на вас. Как? И напред. О, да. Напред с пълен газ. О, гад. О, бой. Где всичко се същиме? Напред. Този път къде се взе? Напред. Аз съм напред. Напред. Да вървим напред. И да победим. Вървим напред. И да спираме. О, е. И да не спираме. Да си похапваме. То път искаме... О! Не.
Оле, как се измъкнах само. Я по-добре вземам точките за ППС. Оле, чао на всички. Харесайте клипа, абонирайте се. Напишете по някой коментар. И чао!